В спринта на 100 метра Денис Димитров завърши първи с време от 10 секунди и 47 стотни. Борислав Тонев е четвърти с 10 и 79. Златен медал за Бероя спечели и Марк Славов, който триумфира в хвърлянето на копи с лично постижение от 71 метра и 40 сантиметра. Третото отличие за Старозагорския клуб бе завоювано отново в дисциплината хвърляне на копи, но този път при жените след като Станислава Василева стана трета с резултат от 41 метра и 38 сантиметра е четвърта в бягането на 400 метра с време от 60 секунди и 61 стотни. Стефан Стефанов е пети на 400 метра с 49 секунди и 61 стотни. Пети и Вилин Коваленко на 800 метра.